2023 се оказа доста успешна година за One Piece. Освен че мангата и анимето продължаваха редовно, по Netflix излезна live action, който се оказа доста успешен. А към края на годината се обяви ремейк на East Blue сагата, която обхваща първите 50 епизода и ще бъде правена от Studio Wit. Ако не сте запознати с творчеството на това студио, което е доста малко вероятно, то е правило Vinland Saga, Spy Family и естествено първите 3 сезона на Attack on Titan. Днес ще си поговорим малко за едното парче и ще ви кажа всичко, което знаем за него, което по принцип не е много и ще изреза мнение. На Jump Fest 2024 Oda обяви доста неща за One Piece и едно от тях, което предизвика най-много вълнение в феновете, беше обявяването на The One Piece. Както казах преди малко, анимето ще обхваща East Blue сагата, която е към 50 епизода в оригинала, но понеже то няма да е просто реанимиране, а ще е ремейк и това значи, че самия пейсинг ще бъде променен, може да очакваме да е по-кратко и да е към 40 епизода. Но честно казано, имам леко противоречиви чувства за този проект. Не ме разбирайте погрешно, не се срям, че по-ранните епизоди на One Piece ще получават реанимейшън и ремейк като цяло, но не мисля, че студиото, което ще ги прави, е подходящо за тях. Обожавам Wit Studio и мисля, че първите 3 сезона на Attack on Titan, Spy Family и Vinland Saga има невероятна анимация, но по това, което съм виждал от тях, те клонят повече към реализма и не знам дали това, което те могат да рисуват, ще се впише в дизайните на герои като Arlong, Алвида и Бъги и други такива от East Blue сагата, пък ако го продължат, да не говорим за напред. И преди някой да е написал в коментарите, че не ме е питал, да, развълнуван съм за този проект и едно е съвсем сигурно за всички в аниме комьюнити. The One Piece ще се гледа. Ако всеки един епизод от анимето бъде ремейкнат, ще се получи едно доста хубаво аниме, което всички от тези дрисовци, които казват: ама аз не искам да гледам One Piece, защото е твърде дълго, има лош пейсинг, вече няма да имат оправдание, защото първо анимето ще се съкрати и второ на второ проблемът с пейсинга вече няма да ги има. Да, хайпнат съм за едното парче и мисля, че всички трябва да сме. Също искам само да кажа, че може да последвате Bulgarian от Цуцкис, защото са големи пичове, качват хубав контент и един от тях ми прави банерите и тъмнейлите. И като цяло хвърляте ме на рамо и ги подкрепете в това да стигнем до 100 абоната. Ще се видим